Какво става, хора? Аз съм взел се. Сега ще направя една томбола в EnderGod. Така. Ето я и томболата. Фулсет, меч, лък, TNT, обсидиан, кирка, материали за правене на пошенки, визибълка, стак XP ботълки, 4 даймонд блока, тук 5 барут и тук още пошенки, стритка, инвизибълка, пак стритка, fire resistant, спидка и стрит двойка. Значи, за да се запишете, трябва да се абонирате за мене, да харесате клипа и вече коментирате запис, име и скайп за връзка, ако ви няма в сървъра, да ви пиша. Ей така. Така, това беше от мене. Дано клипчето ви е харесало. Както и томболата, следете клиповете ми и до следващия клип.